35% от акциите на футболния клуб Левски са негови. Негови са обаче и десетките нарушения на пътя, които възмутиха обществото. Здравейте на Вело Левски спрей. От него сега се очаква не само да помогне за спасяването на една легенда, но и да се научи, че не се кара бясно на червено, дори и да си Тити Папазов. В какъв ден се срещаме? Днеска е 2 юли, рожден ден на Гонсо. И международен ден на НЛО. Неидентифициран летящ обект. Да, това знам какво е. Ти си летящ обект, обаче беше засечен. Защо правиш такива простотии? Сега, в живота няма съвършен човек. Аз имам слабост и тази слабост е управлението на автомобила. Защо? Оксан Дукус. Слабост, какъв смисъл? Искаш да караш като... Не искам бесен? Да карам като бесен, защото да се покажа и да се... А просто отвътре ти идва. Да злоупотреба с получената популярност годините, просто ми идва отвътре. Ето, казвам ти го, за което сега това осветляване на моето каране, защото то не е отнес, нали, това е бъдем обективни, няма да заблуждаваме хората, това осветляване с записа от 20-ти, сега по принцип това значи налево надясно може. Да, може. Къде? На където искаш. Аз си обикалям просто. Ай, така си вратка. Аз си ми да ги смеш, че някакви маршрути си имат. Не, няма си маршрути, това дето шофира избира. Ако искаш, избери маршрут, дето да няма много светофари, значи, да стане някоя беля. Не, беля не може да стане. Пази да. Боже. Пази Боже. Не можеш, значи, да кажеш, не може да стане, защото може. Като те видях на черни връх, как мина на червено, как летеше на червено. Ами ако някое дете беше изкочило на пътя. Сега. Даже искам да говориш, да не се усмихваш, докато ми отговаряш на този въпрос. Значи, сега... Но не плачи. Значи, Наско ни каза, не плачи 3 часа, не плаках. То не може, така има някакъв лимит. Аз мисля на всеки 3 часа... Не, сега да говорим сериозно. Наистина, аз съм човек, който безумно вярва в Господ. И приемам случилата си ситуация като голямото мое спасение. Защо? Защото не знам доколко ме познават хората. Всички случаи, преди този случай, аз поне съм си мислил, че съм положително приеман в обществото и от този случай съм добил толкова много негативи, ужасно, че това положително нещо много хора се е стопило. Са много чудесно, хора са ядосани. Чудесно. Значи това е даденост, ние не може да го изтриеме. Случило се. Сега тръгаме на база на това, което се е случило. От нулата трябва да градим на ново. Как? Винаги съм твърдял, че тази държава има нещо, с което аз не съм съгласен. Кое е това? Това е... Ограниченията на скоростта в градски условия? Не. Това всичките неща са за доброто на всеки един гражданин в държавата. Включително и за тия, и за които не спазват правилата. Така. Давам пример обаче със следното. В България даден човек направи 9 хубави неща. И направи едно лошо. Вече ти прочетох мислите. Не, и лошото да зачертава не, всички. Абсолютно. Ти искам... сам се издъни, момче. Аз съм си... Да, бе, Диана. И приеми, аз съм човек, който така ги чувствам нещата. Смятам, че за всяко нещо, което се е случило в живота, моя, аз говоря за моя живот. Има причина. Има причина и има Господ. И смятам в тази ужасяваща ситуация... Дръж вулана. Да, бе, държи го. Да, моля те. Виж колко... Аз казвам, че ти я зарам. Чакайте, според мен колата си блокира. Ще кажа, какъв е то. Няма да блокира спокойно. Така, аз смятам... от 80... Виж, повярвай ми, Диана, във всеки ужас има нещо положително. И какво е положителното в твоя ужас? Положителното, че сега няма земна сила, която да ме накара да мина на червено. Тоест, контрола върху себе си, който не можех да упражнявам, вече е факт. Не ти вярвам. Окей, не ми вярват 7 милиона българи. Да. Времето ще покаже. Сега заявявам официално. Права нарушение. Снимат го. Този, който ме е снимал за направеното нарушение, за да бъде мотивиран да ме снима, а аз да бъда мотивиран да внимавам, да не го правя. Ще го наградиш с пари ли? Не, ще го награда точно с толкова в България, за съжаление. Колкото е санкцията. Колкото е санкцията. Значи, веднъж кат хикс, аз не ги знам колко са глобите,
и веднъж играт за любител. Човека, който. Така. Значи предизвикваме всички цяла България, които гледат това предаване. И предизвиквам. Снимайте Тити. Да. Са, натесни малко газ, айде да дигнем над 50. Благодаря. Не, моля. Виж, следва знак 8-0. Това припомням, че 80. Да, това е 80. 67. Добре. Така. Добре. Няма да е 69, защото, нали, е сега, моля те, кажи... Сега 69. Как блокира на това 69? Оп. Стана 67, спокойно. Така. Така, би ли казал сега, кажи, платили си актовете и колко броя бяха? Сега, да уточниме. Да. Има 13 фиша, така, от 2017 година. Които ти бяха връчени вече. Които? Само да кажа. Отидах в КАТ. Така. Разписах, че нямам претенции. Независимо, че двама адвокати ми се обадиха, казаха, няма шанс... Няма шанс! Не е въпросът за 100 лева. Въпросът е... Да не пада за... поне някой... Не, не, пада 100%. Това с това всички снимане... 13? Не, не, това, това конкретното. Ага, с червено... С червеното. Да, защото няма не е доказателство. Да, бе, да, няма морал. След това нещо, като си се насрал пред цяла България и да я обжаваш, това вече тогава рухваш тотално. Отидах сам в КАТ. Така. Отложих, отивам... Тоест, Наско не те води, както днеска те доведе в нова телевизия, да, за да те уговори да не плачеш. Да, така, не, и... сам ще отидах в КАТ. Така и? И доброволно подписах, че аз съм този. Сега трябва да бъде обективен. Първоначално минаваше идеята. Там няма как да видиш на тази скорост да се види кой е злосторник. Е, биваше да наклепаш жена си. Не, бе, може да наклепам 100 човека да се наклепат. Затова 100 лева е глобата зачинено. Наделя в мене, наделя факта, че може би това е дена на спасението. Аз имам проблем, Диана, и го заявявам, че този проблем аз не съм могъл да го реша сам. Плати ли всичко, което дължеш? Нека да завършим. Добре, дама, давай кратко, кратко. От тези 13 фиша, 6 не са мои. Доказателство има веднага. Така. 6 са на един автомобил, който е на мое име и кара трето лице. Той е второ, не съм аз. От тези 1300 стават 1900. Така. От тези 1900 лева ще се възползвам от мотивацията, която дава, има 14 дена. Кажи ми кой българин плаща на първия ден. На 13 ден ще плата. Аз нямам избор. Мене приемам го и това като слабост. Глобата, като глоба, не ме е изконтролирала. Мене може да ме изконтролира от тук нататък обществото. Защо? Аз съм човек... Защото обичаш да те харесват. Да, слушай, аз не си признавам всичко в този живот. Така. Суетен искаш да викат да, Да. Сега, да. Ето тук ми слагате ни 100 хиляди лева. Примерно, говорим за 100 хиляди лева. Така, дръж това вулана, момче, моля. Спокойно ме, държа го вулана, бе. Какъв вулан? Какво? Ние караме с 67 мило момиче. Сега, тук има 100 хиляди лева. И тук има аплаузи на 10 хиляди души. Да. Ще избера аплаузите. Аз... Суетня. Добре, дори суетня. И его. Ето, аз си признавам, кое е знаеш нещото... Знаеш ли как те наричат вече в интернет? Ви сега... Джигит Папазов. Чудесно. И имат право. Сега да си поговорим малко за футбол. То колко пари има в касата в момента? Ти си в касата в момента, защото... собственик на клуба. Така. В касата в момента вече има, защото едно е сигурно, че Левски трябва да бъде за пример в тази държава. Mm-hmm. Изчистени бяха 143 000 лева по споразумението към НАП. Така. Бяха изчистени. Така. С помощта, голяма помощ от феновете. Платихте на НАП. Платили сме на НАП, изчистили сме заплата за януари, изчистена е за някои частично февруари. Всичките тези колко пари прозрачно. Колко са към момента дълговете на клуба? Дълговете на клуба, тези, които са най-важните, дълговете, които са натрупани от 1 февруари под формата на заплати, възнаграждение за целия футболисти, треньори, администрация. Okay. Използвам да благодаря на всички хора, които работят в Левски, които са почувствали каузата Левски, че не казват гък, предпочитам да ми се сърдат и да имат претенции за парите си, отколкото да бъдат толкова йони, от това още повече задължава. Разплака се. Обеща. Ма не на мен, на нас го обеща. Диана, виж, ти трябва да го чувстваш, бе. Това е... Това е магия. Ти се срастваш с нея. Вчера си тръгва на Шименто. Със сигурност недоволен. От как са се развили нещата. Виждаме се в магазина.
Той ще купува фанелка с неговото име. Трябва да я плаща. Тези 50 лева нямат стойност. Аз му платих. Целуна го. Обещах му успех. И му се извиних. Защото Левски не е бил коректен. Тиам се влекалният беше гол с лентата. И аз му казах, не е маха и цял живот. Тя може да я няма тук утре, като лент. Но тя ще бъде в живота ти. Как ти обясня, Тиам? И искам да разберат всички, че когато Левски е добре, държавата е добре. Защото 60% от населението е щастливо. Имаш един призив от феновете да им дадеш твоите 35%. Защо не го направи след като си им толкова благодарен за всичко, което правят за клуба? Задавам само следния въпрос и ще го направя. На кои фенове, Диана? На кой фен да дам акциите? На фен А, като дам акциите, ще засегна Б, В и Ц. А що не седнеш това... да им кажеш да се обединя, да направят еми, нещо ние, заедно? Аз съм заявил точно ясно. Тези акции са знак на изключително уважение от страна на Сираков. Това е нещо, което първо, на който и да ги дам от тук нататък, трябва да бъде ясно, че когато нещо ти е дадено от уважение с любов... Трябва да си много отговорен към него. Първо да си отговорен към него. Второ, акциите в тези проценти могат да отидат в Х, Y или Z само след изличното съгласие на Сираков. Начинът по който Наско го направи на 5 юни, в дена на матча с Водогорец. Пак ще плачеш, стига ами, бе момче. Диана, това е оценка. Това няма цена. Това по колко пъти на ден плачеш бе не, момче? Не, много често. Диана, който те покани Наско Шираков. Където и да бъде Наско Шираков, е Наско Шираков. Той остава след Гунди незабравим. Той е незабравим. Той е Наско Шираков. Ти може да го усмислиш. Той трябва да го... Аз ли... не знай какво се случва, бе, Диана. Може ме разплачеш, бе, ей, ревлю. Не, бе, Диана, има неща в живота, които нямат цена. Има неща, които остават за цял живот. Затова тези акции и тези 35% са на хората. Те не носят дивиденд, за да представляват някакъв интерес. Ето да знаете истината. Когато аз се заявих, че искам да взема акциите, знаех, че нямам експертиза. Отидах и като човек говорих с Наско Шираков, казвам Наско, така и така, така и така. За да имам хоризонт, за да мога да спечелим време да дойдат, ние сега към днешна дата ще взема акциите, за да дадеме хоризонт на Левски, защото в Дубай няма хоризонт. Ще ни трябва време. В това време аз имам нужда от експертност. Готов ли си? Смели си. Еми, Диана, понеже се говорят всеки четвърти какъв бил Наско. Бе, Диана, думата, той не знае на 28 април, като водим този разговор, че на 14 май ще трябва да се заяви той, за да стане такъв. Той не го знае това, че се случи. Ако Васил Бошков беше дал акциите на мене, Наско някакво ще да бъде експертизата. Но той каза да. Той каза да и нито един път не зададе въпрос какви пари, защо, как. За каузата. За каузата. Господ слезе на земята. Аз мога да гарантирам едно, че Наско Шираков, аз, всички, които обичат Левски, имаме генерална концепция за бъдещето. Ясно. Да, бе, знам къде е. Е, мазо, мигач. Абе, нека едно по едно бе. Айде сега искаме детето първо прохожда. После почва да скача на въже. Така. Добре. Ние имаме визия за бъдещето. Държиме обаче някой да ни помогне за тези 5 милиона. Държиме. Как да помогне? Какво да направи? Какво да направи? Да се големи компании да помогнат на Левски. Да дадат 5 милиона или да опростят тия дългове? Не, да дадат 5 милиона, с които ние да изчистиме. Големи компании, които ще получат адекватно в пъти повече представяне. Адекватно в пъти повече представяне. Той не може да е една. Не бе, аз мога и да паркирам.
по принцип. Мигачите, нали? Можеш, добре. Така, не е много добре, но да завършим. Да. Тези, които сега ни подадат ръка и ни помогнат. За 5 милиона? Да. Ще бъдат тези, които най-много ще положат дивиденд от бъдещето на Левски. Ма гледай в камерите там и се обърни. Да, да. Да. И тези кажи, и то не трябва да бъде една компания. В момента на психологическа криза, не толкова на финансова, а и финансова, нормално е да не си готов. Но 5 компании имат достатъчно вещество за реклама, ще се бъдат запомни като 5 компании, които спасиха Левски. Ако не получите тези 5 милиона, идва ли опцията фалит? Към 30 юни вече, минус близо 5 милиона, може би не е изключено. Молбата ти към тези хора, на молбата които разчиташ е да помогнат с 5 хора, милиона, които могат. До кога? Има ли срок? Аз съм роден на 17 юли. На 17 юли е съвпадение абсолютно събранието на акционерите. Аз мога да дам дума, което едва ли е достатъчно, но аз мога да дам дума, че Сираков, моя пълна отдаденост и огромната синя общност, пред която ние имаме морален ангажимент, да спрем да ги доим, защото до сега бяха доени хората, като крави бяха доени, без нищо. Ние имаме визия за бъдещето. Тя минава през криза финансова, през по-друг бюджет, през по-други фундаментални стратегии. Ние искаме те да бъдат част от бъдещето. Искам да се обърна към цяла България и към хората, които обичат Левски. Гледай в камерата. Да. До 17 юли големите компании да помогнат на Левски, за да затвориме финансовата страница на миналото. Защото Левски не може да му се затвори никога миналото, защото той е 106 годишна история. И да ни дадете възможност с нова прозрачна концепция, заедно с вас да управляваме бъдещето. Левски ще бъде за първи път показано как може един клуб да харчи, голям клуб, с изключителна фенска маса, да харчи това, което изкарва, за да може да няма проблем, какъвто имаме днес. Когато некадърно си управлявал, категорично го заявявам, Кой едно име ми кажи? Ще кажа всичките имена. Не. Ще кажа всичките имена не. В момента. Добре, едно кажи. Едно. Нито едно няма да кажа, Диана. И ти обещавам, не знам, не е справа втори път да се воза. Имаш. Така, ще разкажа как е управлявано. Защото човек трябва да знае, че може да стане чудото. Те са мислили, че 10 години ще се изливат по 20 милиона. И са се упражнявали. И когато се управлява по начин, по който не си помогнал с нищо на клуба, най-достойното е да кажеш, извинявайте, сбърках и си тръгвам. А не да имаш претенции за бъдещи пари. Претенции! На кое отгоре, бе, Диана? За кое претенции, бе, Диана? За кое, бе? Да искам сега да погледнеш в камерата да ти дава хоризонт. И да сложим финал на това интервю така, както ти искаш. Не всичко в този живот е пари. Помощ е ценна тогава, когато на някой е необходимо. Когато спасява някой. Тогава тази помощ от истински човек и от благодарника се оценява. И понеже продължавам да вярвам в Господ, знам, че за да бъде истински, за да се случи, трябва да го изстрадаме. Да бъде пред край и да възкръсне, както Наско възкръсна, като птицата Феникс се появи в най-точния момент. Абе, ние не можем да разберем, че трябва да бъдем добри един към друг, Диана. Бе, може ли да има ревност от това, че ще бъде спасен Левски, който е доказано изключително значимо нещо за тази държава? Може ли, бе? Кажи ми, бе, в какъв свят живеем? В каква държава живеем? В какъв негативизъм живеем? В каква злоба живеем?
Абе, това е необходимост, бе, хора, разберете го, бе. Дайте ни шанс. Ще ви докажем, че може да бъдем вечни. Най-лесно се управлява искрено, аз това мога да гарантирам. Всеки един да знае къде отива всеки един лев. Добре, точка, защото ти не спря да плачеш и аз се притеснявам вече. Ти па не съм плакал толкова. Да, бе. Добре, бе, кажи ми само да ти питам тебе. Какъв човек трябва да си, какво сърце да имаш, да ми вика Тревлю, бе. Представи си колко са елементарни, бе, Диана. Ти си мисля, че това е копче, бе, она няма да изпоминам името. Ти ти ходил по телевизите и като се стисне и плачел. Ти представи си какво нищожество вътрешно трябва да си. Няма да й казвам името, че не заслужава. Какво нищожество трябва да си? Да мога да виниш някой, че не мога да контролира сълзите си. Не казвам по-сили думи. Пачан една.